Здравейте всички изучаващи английски език. Това е най-разпространеният език в света, с най-много налични материали за обучение, и въпреки това милиони хора все още изпитват трудности. Ако и вие сте сред тях, ако и вие имате нужда от практика, насоки, обратна връзка и ясни обяснения, останете с нас. Аз съм Крис и днес ще си говорим с Деси за нейния читателски клуб на английски език. Деси, разкажи ни с няколко думи за себе си. Здравей, Крис! Здравейте всички, познати и непознати, любознателни ученици. Аз съм Деси Бузова, дипломиран филолог и изследовател на езика и на обучителния процес. С английски език се занимавам от тинейджърските си години. От 2014 година работя на свободна практика, а от 2017 само онлайн. Технологиите вече ни позволяват да работим и да учим където и както ни е удобно, без да се съобразяваме с транспорт, време и място, така че оправданията са сведени до минимум. Въпреки това си прав. Изключително много хора търсят жив контакт в изучаването на английски език, който все още не може да бъде заменен от изкуствения интелект. Защо реши да създадеш читателски клуб? Обмислям идеята от месеци. Аз обожавам да чета, но за съжаление времето за приятна литература все не стига. Сега ще имам повод да го правя с учениците. А по-сериозната и основна причина е личният ми професионален опит. Нищожен процент от хората, които учат чужд език, четат не защото, както си мислим, нямаме време, а защото се загубват в текста, особено начинаещите. Загубват се в смисъла и повечето от тях няма с кого да споделят впечатления и на кого да зададат въпроси. А четенето е един от най-полезните начини да научим поне част от чуждия език. Би ли обяснила защо? Разбира се, когато текстът е пред нас, тогава ползваме зрителното си възприятие. По време на уроците правим упражнения за слушане. Докато слушат, учениците споделят, че не всичко са разбрали. Когато отворят текста и докато слушат, го четат, се оказва, че непознати думи няма и всичко е ясно. Виждайки текста, в нашето съзнание словоредът придобива подреден вид. Освен това, мозъкът е спокоен, защото знае какво следва. Преди да говорим за произношение и тренировка на слуха с аудио, винаги започвам с текст. Затова и акцентът в клуба е върху четенето. Твърдиш, че чужд език може да се научи чрез четене. Как? Точно така. Четейки, особено по-дълъг текст, разказ или роман, започваме да забелязваме повтарящи се употреби, както на граматични конструкции, така и на лексика. Всичко, за което учим по време на уроците, е в текста. Словоредът в изреченията, граматичните времена, значението на думи, които имат различен смисъл в зависимост от контекста. Когато правим упражнения в граматиките, в повечето случаи изреченията са изолирани и учениците не могат да усетят практическата им употреба. В свързан текст всичко придобива смисъл. Има сюжет, има последователност от действия и обясненията, защо се използва едно граматично време, а не друго, стават по-ясни. Да не говорим за разнообразието от лексика, която се учи. Опитайте се да прочетете 4-5 страници на английски език от свързан текст. Ще видите как всичко, което ви звучи ново и странно на първа страница, на петата вече ще е познато и запаметено като конструкция. Често чувам от учениците си, това не ми звучи добре или направи го еди как си, защото ми звучеше по-добре. Звученето се развива с практика. Когато много пъти повторим, чуем или прочетем една конструкция, тя започва да звучи в съзнанието ни. Когато натрупаме много конструкции, т.е. изрази, ето това е изучаването на чуждия език. Моята роля по време на уроците е да обясня как и защо се образуват конструкциите. Правила за словоред, граматични времена и така нататък. Но автоматизирането на езика, истинското му изучаване, е когато учениците четат. В моментът акцентът е за четене, затова само него споменавам. Там е истината в свързания текст, защото когато водим разговори, те не са изолирани. Винаги са спрямо някакъв контекст.
И нашият отговор зависи от въпроса, който ни задават. Искаш да кажеш, че ако четем литература на английски, ще можем да водим и разговори. Не го казвам аз, практиката го доказва. Хората, които четат, независимо на какъв език, формулират мисълта си по-бързо, използват добра граматика и имат по-богат речников запас. Съгласен съм с теб. След като успя да ни убедиш в ползите от четенето, би ли разказала за читателския клуб? С удоволствие. Основната цел на читателския клуб е хората да започнат да използват теоретичните си знания в разговори. Много ученици казват, нямам достатъчно знания, за да говоря. А всъщност, почти всички имат основното, което е необходимо, за да проведат разговор. Това, което им липсва, е практика, малко подкрепа и обратна връзка. Въпреки че досега говорихме за четене, в клуба ще включим и филми, подкасти, видеоклипове, изобщо всички полезни и приятни източници, които ни предлага съвремието. Клубът не е подходящ за съвсем начинаещи ученици, тъй като е необходимо да разберете поне част от смисъла на материала, който ще обсъждаме. За съвсем начинаещи имам добре разработен курс, за който ще споделя информация отделно. Организацията на читателския клуб е следната. Ще провеждаме 2 срещи на месец, на живо онлайн. За първата среща съм подготвила въпроси, чрез които ще разчупим леда и ще се запознаем. Ще подготвя и първия текст, който ще обсъждаме на втората среща. За следващите срещи намерението ми е всеки от участниците да даде свое предложение. Не искам да заемам водеща роля в избора на материали, тъй като всеки от нас има разнородни интереси и по този начин ще разнообразим посоката на разговорите. Освен това ми се иска да оставя учениците да поемат инициатива и да обсъждаме теми, които са интересни за тях. Когато човек се занимава с нещо приятно, учебният процес се случва лесно и почти неусетно. О да! Мога да го потвърдя. Когато цял ден или цяла седмица сме работили и сме изморени, най-малкото, което искаме, е да се захванем с още една изморителна дейност. Ако знаем, че ни очаква приятно изживяване, настройката е съвсем различна. Нали? Още нещо ми се иска да допълня. Забелязвам, че дори когато четат и искат да ми разкажат нещо, учениците се опитват да открият сами топлата вода. Тоест, опитват се да не използват готови фрази от текста, а да формулират свои. Объркват се, оплитат се в словореда и когато ги попитам защо се мъчат, обикновено отговарят, че се стремят да не повтарят неизустените изрази от текста. А точно това е целта на текстовете. В съзнанието ни да останат готови фрази, които да ползваме. Ние няма да създаваме нов език, учим съществуващ. Ако отидете да живеете в друга държава, как учите? Като повтаряте изразите, които сте чули от местните. Нали така? Затова първо ще четем или гледаме филм в клуба, а после ще разказваме и обсъждаме, използвайки и базирайки се на даденото в материалите. Това е начинът да обогатим знанията си. Няма как да не се съглася с теб. Потвърждавам го от личен опит. Деси, разкажи ни малко по-конкретно как ще протичат срещите. Това до голяма степен зависи от хората, които участват, но ориентировачно си ги представям така. Предварително избираме тема на следващия разговор и какво ще четем или гледаме в рамките на 2 седмици. Когато е възможно, аз ще преглеждам материалите предварително и ще дам ориентировачни въпроси, които да насочат учениците върху какво да се съсредоточат. По време на срещата всеки ще сподели впечатлението си, ще разкаже как е разбрал историята, кое го е впечатлило. Ще дам възможност на участниците да си задават въпроси един на друг и ще се опитам да стоя леко в сянка, за да мога да ги слушам. Не обичам да прекъсвам. По този начин не им помагам да изградят увереност. Правя го в крайен случай, когато многократно повторят грешно изречение и има опасност всички да го научат по този начин. Докато те говорят, ще си водя записки и след като всички се изкажат, ще дам обратна връзка. За да има полза от разговорите, постепенно ще въвеждаме корекции и ще обяснявам каквото е необходимо. Всички записки ще бъдат налични в клуба. Ако няма обратна връзка, разговорите са безполезни. Това именно е причината хората с години да не успяват да надградят нивото на знанията си.
Сигурна съм, че няма да успеят да променят изказа си от първия път, но с времето ще се случи. Ще качвам теория, кратки упражнения, когато е нужно. Това е пътят. Затова и срещите ще са само по 2 на месец. Ще има доста работа за вършене. Звучи изключително полезно и знам, че ще е такова. Деси ти имаш и други проекти, които разработваш. За тях ще говорим в следващите ни срещи. Искаш ли да кажеш още нещо на всички, които ни гледат? С удоволствие ще разкажа и за останалите проекти. А сега, за финал, всички, които изучават английски език сами, сте добре дошли в моя читателски клуб. Необходимо ви е малко търпение и време и резултатите ще са на лице. Това е за сега от нас, драги зрители и ученици. Ако имате нужда да поизтупате разговорния си английски, ако си търсите приятна и духовита компания, ако обичате да четете и гледате филми, заповядайте в читателския клуб на Деси. Информация за него ще откриете в нейния сайт. Адресът ще видите след мъничко, в края на видеото, ще оставим и линк в описанието. Ако имате нужда от каквато и да е помощ в изучаването на английски език, можете да се свържете с Деси през формата за контакт в сайта. Не забравяйте да се абонирате за канала, тъй като това е само началото. Ако ви е харесал нашият разговор и намирате за полезна представената по този начин информация, ще се радваме да оставите коментар и предварително ви благодарим. До нови срещи!